Здравейте, скъпи приятели! В днескашното видео ще ви покажа как можете да си направите ауспух на количка 1:64. Необходими материали са пълнител от химикал и гелово лепило. Това лепило е много опасно и ако сте лица под 18 години, трябва задължително да го използвате под родителски контрол, защото това лепило може да предизвика сънливост или световъртеж. И сега да не се бавим и да започваме с правенето на ауспуха. На колата, която ще правим ауспух, този Nissan би трябвало да е Nissan Maxima, Drift Car. Ще направя на ауспух, който ще бъде от десния край. Добре, взимаме си на прочекохна скаролка, защото лепилото, като работим с лепилото, няма да оклепаме работното място. Добре, взимаме пълнителя на химикала. Добре, и взимаме тази част, синята. Махаме това и вземаме тази част. Добре. Всъщност, като взема тази част, ще се върна. Ето го парченцето, което ще бъде ауспуха. И тук леко в края ще го смачкаме. Само чакай да преценя колко трябва да се смачка. Толкова. Хубаво. Да, смачка. Добре. И трябва да се получи нещо, ето е такова. Чакай, че телефона не мога ми фокусира. По този начин. Добре. Сега да видим как стои на самата кола. Прекалено много е сплескано. Трябва да го правим. Така добре ли? Добре, стане нещо е такова. Нещо е такова. Смятам, че е добре. И сега просто трябва да го залепим с геловото лепило. И това е крайният резултат. Мисля, че доста добре се е получило. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако е така, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми. А от мен, чао!